It has three properties, three good things. Така, има три така лечебни свойства, или три важни неща, които трябва да отбележим за глината. The first is that it is absorbent. Първо, тя има абсорбираща сила. So it works like a sponge. Нейното действие е подобно на това на гъбата. And the clay has so tiny particles, and for that reason the surface tension is very great. Има толкова A very small compound, and so the surface tension is great, so it can absorb more. Глината се състои от много малки частици от тънък слой, така че нейната повърхност е по-голяма, така че абсорбира повече след това. And it can absorb fluids, but also gases. Да, може да абсорбира както газ, газообразен, така и течни съставки. And just 5 grams are enough to absorb 10 cubic centimeters. И само 5 см повърхност от глината са достатъчни да абсорбират 10 кубични сантиметра вода. Second one is adsorbent. Второто свойство, важно свойство на глината е, че тя е абсорбент. The same as the trochil. Вместо абсорбция, тя може и да абсорбира с Д. Както активния въглен. Да. And so it is the same because it has negative Има отрицателен или електричен потенциал, отрицателни иони, които привличат положителни заряд на различни бактерии или съставки материи. And the third one И третото свойство е, is antiseptic. че то е антисептично. Противовъзпалително. Антисептично противомикробно действие има. So it stops inflammation, Да, има силата да прекрати възпалението, but in a way that it's not destroying the good bacteria. но по такъв начин, че добрите бактерии от нашето тяло, те, които са нормалната флора, те ще остават живи. And it is working as a disinfection. Like it works, Да. it can disinfect wounds. Всъщност има дезинфекциращо действие върху рани, например. There are different kinds of clay. Има няколко типа глина. Green clay. Първо зелена глина. It's good for normal skin and oily skin. Тя е нормална, тя е подходяща да употреба върху нормална и също върху масна кожа. Also good for the hair. Добра е също и за косата. And it's very good for internal use. Много добра е за вътрешно приложение. Вътрешно. Да. And then we have white clay. Имаме също бяла глина. It's more recommended for dry skin. Тя обаче се препоръчва за суха кожа. It's also good for the hair when you have a dry scalp. Когато имаш сух скалп по кожата на главата, също е добро да бъде използвана тогава. And it can be also used as a baby powder. И като пудра за бебета също може да използва. Those two, the white and the green, are the most common ones. Най-често срещаните са именно тези. Зелената глина и бялата. But there exists also red clay, Има също червена. and it's red because of the iron in there. Тя има червеникав цвят, защото съдържа повече желязо. And it's very good for the blood circulation. И има добър ефект за циркулирането на кръвта. So it improves the circulation. Подобрява кръвообращението. Then there's also yellow clay. Има и жълта глина.
And this is a very good stimulant for the cells. Много добър стимулант за всяка клетка. And it's very rich in minerals. Жълта е, защото е богата на много минерали. Then we have pig clay. Срещате и розова глина. Каква глина? Ай, бебе. Каква глина? Розова. Yeah. Така, Окей, now сега за розовата глина. Almost all color. Yeah. It's also good for the skin to regenerate the skin. Също да, е добра за външна употреба върху кожата. And За the възстанови last color? кожата. И последният цвят на въгата Clay. е синята глина. каква? Синя. Синя? Да. Това не съм виждала. Някъде го се синя. Някъде има. Край морето са да... It removes impurities. Тя премахва такива нечисти материи от тялото. You know? Премахва какво? No, I don't know. I don't know. Премахва? Какво примахва? Нечисти по тялото. In Germany we can buy all the different colors. But when you don't have it here, white and green clay is fine. Да, тук няма проблем това, че нечистия статистики видове. В Германия може да си набавиш всички видове. Добре. Къде си на И тук, ако имате бяла и зелена, това е достатъчно. Да, това не е проблем, нали, че няма всички видове. Къде сината къде се намира? Where do you find blue trees? In the sea? I don't know. In the shop. I'm sorry, I don't know. И от седя. Може и ние да седем да Where продаваме. she lives, there is a... Марица е строително сината. Има бяло и синьо. Това да има. Значи, може. Като си идиш да донесеш. It's the red one. Да, тя стана към тази червената, която не беше богата на желязо. Разочароване. Той си виждал, че там в неговата околие има сигурно цяло. Добре. Тя не е съвсем кафява, леко червеникава е. Като... Тя стана към червената глина. Ако има това, Ако имаш от всичките глини и ги събереш на едно, това ще стане. Бяла. I don't know. It's the best. No, I don't know. Може би ще е най-добре, но аз не съм го пробвала. Something we export. Пробай, може да патентуваш. Това е вариант. А то беше в момента, че това е въпрос. Още има ли глини? Още глини има ли? Това са сега... Това са 6 вида. Добре, да, Я знае само питай, две. полезно ли е да се яде в глинни съдове? Или друго трябва да се гледа. Или келското диши. Иначе ще потикат. Глидосването е всъщност за това да не тече. Not from metal, but from We have here, yeah. I have in house. You have it. Yeah. I mean, I didn't know that this It's folklore, from the past. People make dishes from... Е, сега в почивката, виж в интернет някакви снимки да ги покажеш това. Дълго храна. Така ли що? А вие пише, че ако нещо нечистимо в глините, трябва да се чупи. In Bible, there is in Bible verse.
Момчетата с пръсти се закачват. I don't know, I have never heard about it, but perhaps it's... Как се употребява глината вътрешно? Тя спомена, че се употребява някоя глината вътрешно. Как става? Той има да каже В момента си губим времето. малко тишина. Не става въпрос за обикновена глина. Става въпрос за лечебна глина, която я познавате като хума. Да. Така че и която се продава по магазин. Или се предлага по специален начин. От определена глина. Да. Държи се на слънцето, ще се дена. А коя е да кажеш ли? Тя каза, че една от глините, мисля, че червената и жълтата се употребява вътрешно. One of is internal application, yeah? Yeah, you can all use internal, but the green is the most efficient one internal. Всяка хума може да използваш за вътрешна употреба, но най-ефективна е зелената. Така да пише. I will explain how you Аз ще обясня как да използвате за вътрешна консумация. За вътрешно лечение. Заглушение. The clay has to stop diarrhea. Или действието на хумата е свързано с това, че тя спира диарията бързо. When you take it internally. Като вземеш вътрешно глината и се получава, прекратява се диарията. It restores the red blood cells. Друго от това, че тя възстановява червените кръвни клетки. Възстановява. And since the clay has a lot of minerals, I told already, it also has when you have a mineral deficiency. Да, когато имаш недоимък на минерали, тя се справя с това. It can remove worms from the intestine. Премахва червечета паразити от червата. Да, It also helps when you have irritations in the gastrointestinal tract, like in the digestion tract. Когато имаш раздразнен стомах и въобще раздразнен гастроинтестинален тракт, това глината помага да се справиш с разразнение. And it helps against cold. Също помага против When you have like flu or като имаш грип. yeah, and when you have sore throat like angina. Да, и като имаш зачервено гърло. When you have angina, you just take a piece of clay and you suck on it. Like you could Ти вземаш парченце глина и го смучиш, за да може да се намаже там гърлото и така се лекува зачервено гърло. Идеално Добре. Кой кеф? You should Както не е така смучиш, така и if you like honey, you may use this also. yeah. Добре. Където има глина, казва, Радиация? Какво има? Where the places where the clay is, there is also radiation, usually radiation from. No. Maybe. I don't know. Добре, не се знае. Това са слухове. Колко хора от това? Да, в нашия край. Казвам, че има радиация там, където има... Не, тя е радиоактивна, но Тя поглъща радиация, обаче добра радиация. Има различни видове радиация. Има добра радиация и лоша радиация. Тази, която в слънцето има лечебни функции. Yeah, I don't know. Не знае за това, трябва да проучим това въпрос по-добре. So thank you, so you can try to find it out. Да. Така че всеки да When there's намери a информация за това. person who has high blood pressure, Когато човек има високо кръвно, then this person should not take too much clay. тогава да не използва глината твърде често. Because it enriches the blood very much and this can put Да, защото, както казахме, възстановява червените кръвни клетки, обогатява кръвта и така ще се повиши допълнително кръвното. So not more than 2 teaspoons through a week.
Максималната доза е 2 чайни лъжички през една седмица. За една седмица. When you don't drink enough water, clay can create constipation. Да, ако не се пие достатъчно вода и се приема глина, това съчетание ще доведе до запек. So just drink enough water. Когато приемаш ли глина, пий достатъчно вода. And yeah, I mean, when you have any other problems, you should stop taking clay. И също ако имаш някакви хронични проблеми или други болешки, би трябвало да противопоказания, ако има, трябва да не се приема глина. Pregnant women should never use it. Да, бременните не бива да използват никога. Yeah, because there is a risk that the clay can absorb something that is needed for the baby. Да. Тъй като глината може да абсорбира нещо, което е нужно за образуването на бебето. And also women with menstruation should be careful. Да, и жените в цикъл също да внимават. When you use clay, it's the same with the chocolate. You need to throw it away afterwards. Като правиш лапи от глина, по същия начин както и с събудена, трябва да се изхвърля след употреба. Because there are all the toxins. Да, защото вече абсорбирала всички токсини и не може да се използва повторно. Okay, now how you do it? Сега как да използваш? Какви са методите? First, there are 3 rules. A fork or something from it. Да, не я разбърквайте с метална лъжица и пък в метална купичка. Because it can produce a chemical reaction and this is harmful, can be Защото harmful. вероятно ще протече химична реакция, което ще увреди твоето здраве. Би могло да увреди здравето ти. And you can use, the best is when you use a glass bowl or something out of glass too. Да, най-добре да използваш стъклени съдове и стъклени, не знам, лъжички и нещо да бъркаш. Глас стъклен. Дървени, да, ще те кажа и за дървени. Окей. And Да се пълни. for stirring you can use wood. И за да разбъркаш глината, може да използваш и да разтърваш лъжите. А ти го видя там? А? Ти го видя това. Okay, the 3 rules. That's it. Това са 3 основни правила. The safest way to use it internally Най-безопасно е начин, по който се използва вътрешно, is to prepare clay water. е да се приготви такава глинена вода. You take 1 teaspoon of clay in a glass of water Една чайна лъжичка хума и чаша вода. and you stir it Разбърква се, and then you let it stay overnight. оставя се за една нощ да престои. And the next day you can just drink the water. The clay goes to the bottom and you drink the water. Глината се отаява, а ти просто изпиваш водата. Покрийте водата с нещо отгоре. Една дъжка хума, една чаша вода. Да. Покриваш, както каза, Чашата трябва да се покрие отгоре, да не се вляза в прах. Иначе има метали и такива неща, стана реакция. добре. When you have no problems with it and everything goes well for Когато нямаш проблеми с стомаха, може да я подбязваш. you can also drink the whole content. Like you mix it and you don't let it rest overnight. You just drink it right away. В такъв случай може да не я оставяш да престои през нощта, след като разбъркаш този коктейл, направо може да го изпиеш в стайката. With the clay in it. Да, заедно с глината. But the safer way and to start with Но най-безопасно е, ако не си прилагал до сега, не си обставявал по този начин, остави да се отиде една нощ и изпи само течността. На другия ден. And you can also make poultices. Лапи или компрес, който можеш да правиш за външна употреба също. This has I have arthritis. I have rheumatoid. Да, като имам
your head? Тя има. I have. Аз имам ревматизъм и това много и аз използвам хума да се правя с това. And when I put clay compresses or clay posters around the joints that are hurting, it helps very much. Оставям си такива компреси с глина на ставите, които ме болят и това ми помага наистина много. You take just clay and water so that you can make a paste. Да, вземаш вода и глина, такива количества, че да се получи по-гъста каша. And you put it 1 to 2 centimeters thick. И правиш слой 1-2 см дебело. And it's important that you put just one poultice at a time, one organ at a time, not here a poultice and here, just always one. Само на едно място от тялото поставяш лапата, а не на 5-6 места да си приготвиш компрес, защото тя е много силна и това вреди. One question. Is it harmful to in the head? Вредно ли е да я поставиш на главата? I actually don't know, but I don't know why to use it for the head, because it's more for inflammation. So normally your head bone or whatever is not inflamed. You say that is good for the hair. Yeah, then you can use it in the shampoo. You put it like you can wash it with it. Значи по принцип тя се използва там, където има възпаление. На главата не знам какво може да се възпали. Но препоръчвам да се използва както шампуан да се стрия в косата, а иначе за употреба на право по черепа не знае дали има полза или... But when you make a poultice, it stays there sometimes overnight. Но като си направиш компрес, понякога може да простои цяла нощ. And in the shampoo you just wash it and rinse it off. Докато ако използваш като шампуан, ти скриваш косата и след това я изплакваш, разбира се. So the time is not there. Така че времето е по-кратко и не е достатъчно, за да се получи някакъв вреден ефект, ако да се получи. Не би се получил, защото се ми поръчва да се правят маски в цялото, която обикновено простоява около 30 минути на главата, но да се изправи и може да го провериш. The ladies, they use this for mask on their hair, initial, and they remain for 30 minutes, so it cannot be helpful. Yeah, in the face, I will tell later, you can make Също и на лицето можеш да направиш цялата маска. Like a pharaoh. Да. You can apply it directly to the affected area Може да я приложиш направо върху засегнатата област, when it's not an open wound. освен в случай, когато имаш открита рана. And yeah, you can leave it 1 hour, 2 hours or the whole night. Да, може да оставиш да простои 1-2 часа или дори цяла нощ. Yeah. Or you make a compress Или другия вариант, вместо лапа да направиш компрес. that you don't make a paste, you add more water to it. Да, вместо да е като паста, да бъде по-рядко, повече течно добавяш. And then you just take a clean cloth and put it in this mixture. Вземаш едно чисто парче плат и го потапяш в тази по-течна смес And you wrap it around the area you need. и превързваш ръката си и там, където те боли. And you can also cover it with plastic and След това може да я обиеш нещо, което да не ти тече там. You can also use it for burn. Също може да използваш, когато имаш изгаряне. You can just make a bath. Like when I burned my hand, then you just make clay, water with clay and Да, правиш си глинена вода и в тази глинена вода си топиш изгореното място. or you make a compress. И други вариант ще направиш компрес и да се привържеш там, където е изгорено. Тоест при изгаряне може да се използва. You can also, when you have, for example, hay fever, like a lot of pollen and dust in your nose. Да, когато имаш такава алергия или треска при прашет. You can. Сенна хрема, добре?
и предходна тема. You can rinse the nose with Също plain може water. да нос. Yeah. You can rinse like Да. rinse the nose, like Може да си clean the nose да, with промие носа clay water. с такава гинена вода. При бебета, при децата. You can use it with children, Big cream. with not children but babies, when they have they are not close. Yeah. I think so. Да, мисля, че можеш. You can also use it, I already said it, as a toothpaste. Също като паста за зъби може да ползваш. Паста за зъби. Да, имаше поморин. Вместо астера, Yes. ползваш глина. Поморин се прави с някаква глина. Да. Ма я забраниха после. Даже една сестра спомена, сподели с нас, Има работа за зъболекар. Да. една сестра сподели с нас, че имала проблем с зъба, гнойните, че имаме, така. И колко време си имала зъбите с хума и изчезнало всичко. Apart from Аз трябва да пробвам. some food and after using Аз трябва да пробвам. clean past and the pin is secure. Тази седмица, не знам, сигурно заради някакви нещата. Слизаш долу на реката. Да. Добре? Okay. It's also against sports. Също... Where are you? Sports. Брадави, брадави също може да използваш. You can just rub them with a clove of garlic first. Просто вливаш в тях малко чесън, първо, And then you can apply poultice with и след clay. това правиш лапа от глина. Първо, втривам. Вливаш на скинка чесън и след това си правиш такава лапа, гъста матия, каша и я слагаш за някакво час. And you can also use it when you have angina. Също, когато имаш ангина, може да я прилагаш. You just gargle with the clay water. Просто си правиш гаргара с такава вода. And you can also add lemon juice. И може да прибавиш също лимонен сок в тази глинена вода. Very good is when you gargle with clay water, and afterwards you gargle with boxwood tea. Да, много добро е, когато правиш гаргара с глинена вода и след това с отвара от шемшир. Здраве. And for your face, you can also use it. Също може да използвате глината за разкрасяване за лицето. You can just make a smooth paste, or yeah, Правите една по-рядка каша или паста and you apply it on the face и си я мажеш на лицето. like this. Ето така се мажете. Това от Фейсбук ли го свалихте? No, it's me. Това съм аз. And you just, when it's dry, it's finished. You can rinse it off. И когато засъхне, вече може да измиете. When all parts are dry. Да, когато всички части изсъхнат, се измива. It takes about 20 minutes. Това зелената кина ли? It's green one. Да, това е зелената тип. But you can do it with everyone. От всеки тип глина можеш да го направиш. За 20 минути глина да изсъхва и се измива. Така, накратко стига за Do you това. have questions? Въпрос имате ли? Няма въпроси? No. If you mix clay with lemon juice, do you not make any reaction? No. Because the clay is so sensitive to water. But no, I mean the scientists tried it. They recommend it, so I think no. Няма проблем, ако смесиш глината с лимонов сок. Няма да вероятно да потече негативна химична реакция за тебе. Няма.
смесиш глина, активен въглерод. С чимшир, нали? Едното ще измучи другото и трябва. Едното ще се разбира другото и оттам. Да, ако добавиш и леен от себе, тогава вече... Лекарил. Okay? We continue with pigs. Продължаваме с смокините. Сините.